Здравейте! В това видео ще ви споделя три основни грешки, масови грешки, които хората допускат в храненето си, когато искат да свалят килограми. Буквално тези грешки ги чувам в 90% от консултациите, които правя, и вчерашната консултация не беше нищо по-различно. Срещнах се с жена, която ми разказа история, която чувам буквално всеки един ден, а именно от много години се боря с килограмите, правила съм се възможни опити и в крайна сметка нямам никакви резултати. И когато аз се попитах: добре, разкажи ми какво си правила до сега, и тя ми каза следната история: махам вредните храни и ги замествам с здравословни храни. Като под вредни храни много често хората имат предвид сладки неща, вафли, бомбони, газирани напитки, хлябът, пастата или цели хранителни групи, като примерно въглехидрата. Когато ние махнем такава огромна хранителна група, въглехидратите или определени храни, просто хора е въпрос на време ние да започнем да ги консумираме отново. Трябва да се запитате преди да започнете да го правите това нещо: мога ли цял живот да не вкуса хляб, да не хапвам сладко, да не пия еди каква си напитка или така нататък. Просто е невъзможно. И както казахме, е въпрос на време да си хапне. Примерно хапва една вафла, започват едни огромни огризения, че той просто няма воля и така нататък. И много често след няколко седмици на лишение, няколко месеца дори на лишение, се озовава пред хладилника и без дори да се усети изяжда половината хладилник и се чувства изключително зле от този факт и си казва: от другата седмица започвам отново да съм стриктен с нещата, от другия месец започвам много по-сериозно и така нататък, но никога това не се случва, защото когато имаме ограничения, просто е невъзможно да сме сериозни в дългосрочен план. А къде всъщност е проблемът с здравословните храни, така да го кажем? Хората изпускат факта, че при тези здравословни храни също има калории. Примерно орехите са изключително полезни за нашето здраве, но те са изключително и калорични. Така че дори да приемате само здравословни храни, ако не сте в калориен дефицит, няма да свалите нито грам. Така че хора, не съществува храна, която само по себе си да ни накара да напълнеем, и също така не съществува храна, която само по себе си да ни накара да отслабнем. За тази тема много подробно говоря в моя безплатен тренинг. Оставил съм линк под видеото за всеки, който все още не го е гледал. Коя е втората грешка, която масово хората допускат? Че нямат редовен график на хранене. Какво имам предвид? Да кажем, човек си е набелязал, че ще яде сутрин, обед и вечер. И какво се случва? Закусва сутринта, обаче преди обяд към 10 часа започва да огладнява. И за да може да излъже глада, хапва банан, хапва примерно малко ядки. Това са най-честите срещани снакове, т.е. междинни храненета. След това си прави основното хранене, после към следобед отново усеща малко глад, казва си: окей, ще излъжа глада, ще хапна още малко, примерно ядки, банани или някаква друга странична храна, и така вечерта може да направи още едно междинно хранене. Обаче какво се получава в крайна сметка? Тези храни започват да се насъбират и започва калорийният прием да се дига нагоре. Така че ако сме изяли примерно 2 банана и 50 грама ядки, ние не ги отчитаме, даже че сме ги изяли, обаче това са едни 500 калории. И ако направим сравнение с жена, която трябва да сваля на 1400 калории и тя е приела 500 калории без дори изобщо да се усети от междинни храненета, тя се е приела 30% и повече от калорийния прием само от междинни храненета. Къде е всъщност и другия проблем, когато ние нямаме рутина на хранене? Просто огладняваме в различни часове на деня и по този начин много трудно може да имаме един устойчив хранителен план. А когато имаме определени часове на хранене, примерно 9 часа, 12 часа, 4 часа, 8 часа, ние започваме да огладняваме по едно и също време, което е много по-устойчиво в дългосрочен план, за да може да си спазваме нашия хранителен план. Друго много важно нещо да се спомене тук е, че когато ние се храним в определени диапазони от време, ние много по-лесно и много по-качествено усвояваме храната, която приемаме. И другото нещо е, че повишаваме нашият термичен ефект на храната. Какво представлява термичният ефект на храната? Когато една храна попадне в организма, организмът отделя определена енергия, т.е. определени калории, за да може да обработи тази храна. И ако нашата цел е да сваляме килограми, много по-лесно ние може да влезем в един калориен дефицит, защото само по себе си тялото гори калории, когато обработва храната. Така че когато имаме един редовен график на хранене, много по-лесно може да си структурираме храната, да не огладняваме толкова често, едновременно с това да обработваме по-добре храната и да се възползваме от всички тези предимства. Като казвам редовен график на хранене, не си представяйте, че трябва да делите минутата на половина, за да може да си изядете храната. Не, естествено, може да има диапазон от половин час
закъснение или половин час подраняване, но горе-долу да се придържаме в един диапазон от време. И третата основна грешка, която хората допускат, е, че не приемат храни с високо съдържание на протеин на всяко хранене. Това е изключително важно. Какво се случва, когато приемем само въглехидрати и мазнини или само въглехидрати, което се случва много често при повечето хора, които не са запознати с този принцип? Ами това съм го казвал и предишни видеа, вдигаме кръвната захар много високо нагоре, след това тя рязко пада надолу и когато кръвната захар е долу, ние усещаме огромно количество глад и най-вече глад за бързи въглехидрати, които са също така и много калорични. Следователно, когато пък прибавим храна с високо съдържание на протеин на всяко хранене, и също така имаме въглехидрати, мазнини и фибри на всяко едно хранене, нашата кръвна захар е много по-плавна, няма нито скокове, нито спадове бързи, така че много по-устойчиво ние може да се движим в времето. Другото предимство на протеинът е, че протеинът е най-засищащият макронутриент от трите: протеин, въглехидрат и мазнини. А когато ние сме заситени, следователно няма да търсим повече калории, защото нямаме нужда, ние сме заситени. Следователно, още един показател, в който по-плавно може ние да си придържаме в по-дългосрочен план към нашата хранителна диета, така да го кажем, хранителен режим. И другото много важно нещо е, че когато ние приемаме протеин, ние запазваме мускулната си маса, когато сваляме килограми и тялото изглежда стегнато и оформено. Може и да не приемаме протеин и пак да отслабваме, стига да сме в калориен дефицит, но съм сигурен, че никой не иска просто да сваля килограми и тялото да му изглежда меко и отпуснато. Всеки, който иска да сваля килограми, накрая си представя тялото му да изглежда стегнато и оформено. А за тази цел трябва да запазим мускулната си маса и да изгорим предимно мазнините. А това се случва, когато си приемаме достатъчно количество протеин. Така че нека да обобщим трите неща, които казах. Ако имаме ограничения на храната, ако махнем всичките вредни храни, така да го кажем, и ги заместим с полезни храни, това не е неустойчиво в дългосрочен план. Трябва да се научим, че храната е цифри и по този начин ние вече може да се храним разнообразно с каквато си поискаме храна и да си постигаме нашите цели. Дали ще е качване на мускулна маса, дали ще е изчистване на мазнини, много зависи каква е нашата цел. Втората точка, която казахме, е да имаме редовен график на хранене и третата точка е на всяко едно хранене да има храна с високо съдържание на протеин. За тези теми, както казах, говоря в моя безплатен тренинг. Ако все още не сте го гледали, оставям линк под видеото и всеки, който желая, може да се абонира за канала, защото качвам всяка седмица полезна информация от моята практика с работа с моите клиенти. И ако ви е харесало видеото, щръкнете по един лайк и може да изгледате някои от моите предишни видеа. Ще се видим другата седмица.